Ръст на подадените заявления за целева помощ за отопление в дирекция Социално подпомагане Шумен. За този отоплителен сезон помощта е в размер на 546 лева и 95 стотинки. Наблюдаваме доста сериозно увеличение и на подадените молби заявления, които са за целевата помощ, така и тези, които са одобрените. В случая с около 600 лица в повече ще получат тази година, поне на този етап, целева помощ за отопление, като миналата те са били над 11 000, а сега вече са 12 168 лица с право, с одобрено право. Към момента отказите за енергийна помощ са 1928, което е в пъти по-малко от миналата година. На практика измененията, които съпътстваха тази година наредбата за отопление, дава шансове на доста повече хора да бъдат включени. Включително и доходния критерий е доста по-завишен и както и намалиха сроковете, които са примерно за извършване на сделки, т.е. от 5 години на 2 години да не са извършвали сделки. Молбите за целевата помощ за отопление се приемат до 31 октомври.